Христос рождається, славіте, Христос небес рящите, Христос на землі возносите. Хайде, деца, сега да се припомним за един от най-светлите християнски празници на православната ни църква, наближаващия празник Рождество Христово, когато се е родил нашия Господ Иисус Христос. За най-малките, които тази година започнаха да посещават неделното училище, ще кажа, че стана традиция децата от неделното училище, когато наближи този празник, да отправят поздрав до всички лица по света. И така, приятели, преди малко повече от 2000 години над град Катлеен се е появила една чудна, сияйно необикновена звезда. На небето, горе, весели дечица, скоро ще изгрее чудната звездица. Тя ще ни докара светло тържество, Божие Христово свето Рождество. Летете снежинки и бийте камбани, че утре е Коледа, празник голям. Белейте се вие, обширни поляни, светът да е бял, да е чист като храм. Летете снежинки, застилайте всичко, и чувства небратски, и лъкви, и смет, И болки, и скърби в сърцето самичко. да бъде днес бяло и радостно. Да няма моралните купища камни. Да няма в душите от злост ни следа. От скърби незнайни, от сълзи печални. Да грее Вифлеемската чудна звезда. Пламъче невинно свети тихо в нощта. Пред икона миловидна радва моята душа. Боже, що си в небесата, чуй ми, моля те, молбата. Прачи Боже на земята, на небесни мир благата. Нека бъдем вече всички, ботри, весели като птички, да сме здрави, да сме сити и доволни и честити.
Боже, що си в небесата, чуй ми молата молбата, но на Твоя Божия ден всеки ден е блажен. Пада здрач и тишина, гасне дневното светило, само бледата луна, рок самотен е извила. Тази нощ се е родил нашият Спасител благ и света е Той спасил от царуващия мрак. Пее ангелския хор, слави Бога в небесата, еква целия простор, мир да бъде на земята. Всеки клонен хов бори света любов и тихо златна птичка запее сам самичка. Люлей се роден лес, Христос роди се днес. Над люлчицата чудна, звездата раднобудна, пови го в пелени от златни светлини. И тръгнаха овчари, все млади коледари, хор от прак на прак, да ни припомнят пак. Света небесна вест, че Бог роди се днес. Скъпи деца по света, и ние сме малки също като вас и няма с какво да ви дарим, освен с нашите чисти сърца и с любовта, с която Христос ни дари. Честито Рождество Христово на всички деца по света! Весело Ивановце, Сретен Божич, Сречен Божич, Сретен Божич, Весел Божич, Весел Вишвям с Рождеством! Раствам Христовен, Крачен Феричет, Кара Христоенна, Вербен Каро, Тлен Ливух, Фелис Натал, Буон Натали, Селямат Хари Натал, Крисмас Моберак. Айт Милят Сайт, Джон Гун Крисмас Побунезел, Мей Крисмес, Джоя Ноел, Муту Ноелер, Фроя Вайнахтен, Честито Рождество, Фролик Кестфис, Год Жу, Надуит Логен, Булдог Карачонет, Нюа Юлуа, Гязуар Кристлинджет, Год Ю, Шнуравор Сурп Знунд, Гуанг Син Вуйве, Бон Надал, Фелис Навидат, Шампан Куейля, Мери Крисмас, Гаян Крист Наскон, Приеци го взема Светкос, Крисмаси, Мюри Крисмас. Рождество